Тича на двора на Пирин видяхме днес на Тича. Какво не достигна да си тръгнете с точката от тук? Ние успяхме да отбележим гол, имахме и други ситуации, но жалко, че до почивката получихме този нелеп гол нали, от корнера. Но не, имахме ситуациите, но и Варна имаха също добри ситуации за гол. В миналото сме постигали добри резултати тук, имаше едно усещане, че тук ни върви, като играем във Варна, но не се получи, в крайна сметка. Но аз вярвам, че с играта, която показахме, заслужавахме поне да вземем нещо от мача, не се получи, но Черноморец си е един от отборите, които вкъщи са много силни, а и не направо са на второ място. Просто те си го на други амбиции, но ние като сме отдолу подгледаме да вземем точки, където можем. И с ЦСКА играхме добре и сега, и аз вярвам, че това е пътя. След тия добри игри трябва да дойдат и резултат. Сега кога ще не знам. Аз постоянно повтарям, че до края на сезона трябва да види какво може да вземем като максимум точки и след това евентуално да се понадгради отбора с нови хора. И нали, това предстоят избори, няма какво да крием, ние сме общински клуб и сме много зависими от това какво ще се случи на тези избори, за да се види на къде ще е посоката на развитие на отбора. Като цяло е това, но аз съм доволен и от двата мача, и ЦСКА и сега се представихме на ниво срещу водещи на отбори в България, които се борят за съвсем други цели. И то не да изпадаме така глухо защита, имах и своите възможности, повече на контратака, но това е нормално за по-отборите, които са по-надолу в класирането. Прави чест, че играхте така открито, не се затворихте, не се окупирахте в собствената половина, а и факта, че мисля около 11 удара нанесохте, е достатъчно красноречив, че се получи мач днес. Аз вярвам, че на хората ми харесва това, което показахме. Аз вярвам също така, че и това е пътя. Сега никой не може да предвиди резултата, какъв ще е важно да се получи, аз това казвам, винаги да се раздават до край, а какъв ще е резултатът. Съдбата си знае работата, борим се всеки мач. Това е при нас, че от 8-те мача преди малко, преди да влезем в, да кажем така, сравнително по-леките добои, които се характеризират, когато спечелихме точки. И влизаме в една серия от мачове, които са 5 гостувани и 2 домакинства, а 3 домакинства, но 3-те домакинства са с сериозни отбори, като двете ЦСКА-та. И ще е една много трудно за нас, но той бежи и за същото отбори, за отборите, които са долу при нас, те ще се срещнат с тези отбори. Въпросът е кой какво мога да вземе от това е нещо като бонус. Но в преките добои вече ситуацията изглежда съвсем друга, когато трябва на всяка цена и малко и напрежението ще е по-голямо. Затова стремим всеки един добой да вземем точка, но в същото време да се развиваме като отбор. Това е идеята. Но да го караме така, мач за мач до изборите и след това до нова година. Общо взето това е при нас.